Така, добър ден, потребители на... Добър ден на... YouTube и видео. YouTube и видео. И сега ще оценяваме с моите приятели, само че те трябва да ми дадат permissions. Само че той лъже. Айде, Каляна, искаш ли да оценяваме? Не, аз имам холм. Ами, да... Само че не мога да си смъкна. Че... Аз съм излезъл тука. Аз съм им... беше YouTube. Аз съм Антони. Антони, да. Давай, ела. Изпрати ти покана, Каляне. Аз съм на шопа. Приеми. Йото, ела да те таковам. Не ми вика Йото, бе. Йото. Стига. Стига. Те предпокана да дойдеш да те добавя пред. Не, нямам. Я да си видя колко... имам 30, какво ли да си купа? Изпратим ги. Ако искам. Ако ме приемеш. За кое? Преса на къщите? Да, в цялото. Добре. Ама знаеш, че всичките честове имат... Ти трябва да си направиш чест. Не дей ми изпращи пари, не дей. Още ми добавиш и хареса. Аз ще добавя. Добре. И всички честове. Фу. Чай, какво ли да си купа? Как Ей, как да си спечеля пари? Като биваш зомбита. Не само зомбита, и ендермен и... Да, такива неща. Скелети. Аз имам енчантната броня и енчантнат меч. Добре, сега чакам. $50. Аз съм най-силни. Кой ми изпраща тъпа? Тъпа, Ти махна ли ме от реса ти? Дени, махни ме от твоя рес. Не ми трябва. Ама аз, как се добавяше? Каляна... ти приемаш. Чето да пина малко вода. Толкова ми е силен меча. Няма и да един дъма меч за малко. Дай ми го и после ти го дам. Ама то сега ми трябва. Искам да бия малко зъмбите да си спечеля пари. Пъли аз пък. Чакай, че аз пък паднах при Кото е гоблин? приятел. Искаш ли да ти направя рез, да се пробвам? Той има рес. А как се правиш, че я забравих? С дървена мотика. И селектваш две пози и после пишеш наклончета expand vert. Така. Не, напиши рес, ако искаш select vert. Аз пиша така, наклонена рес select vert и още един път наклонена рес create и примерно реса ще ми се казва пича. Абе, има ли някакви дърва тука? И зомбите, трябват ми бързо. Къде зомбита намери? Къде си намерил зомбита? И скелет има също. Зомби! Няма ме хвани задбата да чакам. Би ли ми да... Каляно? Опа, чай да се правя нещо малко тук, че нещо... Карамба... Шит. Ето го. Топа скелета и зомбите са голями тапаци. Скелета удра зомбито. Слъка. Не. Да чува май. Шит, два зомбита, помощ, Каляне, тъпни се при мене, бързо! Два зомбита! Какво два? Два, бързо идвай, Каляне! Хелп! Идвам. Ура, спечелих кинти. Гоблин, бой се! Крипър! Аз го бих. Ето крипър много малко пари дава, бе. Аре, приемете ме, хората да ме прибавят. А така ела малко при мелето. Че аз нещо мога да летя и там ще ги издивам. Да, така е лесно. Ти пък броня. Искате ли да... Каляне, изпрати си покана. Всеко ми праща само покани. Да видим. Че съм най-силния ли?